канала снимаме. Точно така. Старта на Комемене 24-та година. Днеска е 7 или? 6. Шофьор, навигатор и двама състезатели. Да. Ние хубаво се състезаваме сега. Напускаме Търново в посока... Харесва как се състезавам. В посока Берковица и нова хижа Ком. С пожелание за успешен и безавариен преход. Алилуя. Утре стартираме. Днеска дойдохме. 3 часа и половина от Търново карахме. Пасачето, каньончето. Слънце, хубаво време, дано да е така. Утре 6 часа тръгваме към връх Ком. Ще се видим пак. Ето, готови сме за старта. Готови тръгваме. Там сме. Да. Нагоре. На чешмата сме на Ком. Щастливи. 6 юли 24-та година. Ще стартираме скоро. Утре. Хапваме днеска. Спим кот спим. И газ нагоре. Айде. Хело в Африка. Да. Маймуните са на клона. Това там далечината е Монтана, язовир Монтана. Долу е Берковица, ако се вижда нещо. Ние сме на пътека някаква. След хижа Ком, нагоре е връх Ком. Малко дясно сигурно. Малкото комче. Комчето. Ще го вземем утре комчето. Малка разходка преди старт. Това не е Ком. Ком е зад него. Да. Ще опънем софрата сега и ще хапнем по едно сандвич. Айде, до скоро. Остава Павлинчо. Капаме, зареждаме, вечеряме. Водичка, няма пиени, ни вари работата. Уния там нямат топлен, за да правят интернет и демонтират. И не мога да разбере. Днеска иди, трябва да се убие. Айде, хижа Ком. Добро утро. Добро утро, драги зрители. 5 часа. Не пускай, чакай се облича. Се ни налови да саморим. Ще видим. Айде. Тръгваме след малко. Тръгнахме. 5. Колко е? 5 малко. Айде. 5:24 от хижа Ком към връх Ком. Даже е светло вече. Топло е. Да видим горе как ще е. Айде. Добре ли е гледката? Хижа Ком остана там долу. Ние бутаме до сега. Павлин вече се качи малко да покара. На 1850 метра над морска височина сме. До тук беше доста хубаво бутане. Около 20% наклон. На места може би. И отиваме. Сега е 6 часа точно. Отиваме към връх Ком. Сигурно след около 40 минути ще сме там.
И малко ще подразим със старта, но по-добре, по-рано. Те няма да, не можахме много да спим. Продължаваме. Айде, стигнахме 6:30, 7 юли 24 година. Връх Ком и ще тръгваме от тук. Трябва да вземем някой камъче да се изберем сега. Ето го, леко. Аха, леко друг път. Иван Васов. Друг път е леко. Красотата е голяма. Времето е перфектно, няма вятър. По къс ръка сме. Ето колелото. Ето табелката. Избрали си камъчи, Павлине? А? Две? Две. Едното го фърляш, другото за спомен. Ето го едно камъче. Ето едно камъче. И още едно трябва да рисаме. Добре. Трябва да харесаме някой камъче. Ти са обрани камъче. Пълно е с камъче. Не е пълно нещо. Ето ги двете камъче. Това ще го хвърля в морето, това е за спомен за вкъщи. Катерим към пробойница. Още няма пробойни в отбора. 100% бутаем. Бутаемо е. Слънцето още не е много високо за наше щастие. 2 минути. Не е толкова. Идем на изток. Добре, в движение сме още. Продължаваме. Здравейте. Качихме баирчето към пробойница. След малко ще спускаме към Лакатник. За сега добре вървим, още е началото. Първи сериозен баир. Без проблеми. Време е идеално, рано тръгнахме, всичко точно. Там е София. Тръстеная сме, 12:10. Тараторче, бобче и клипче. Хубаво е тук спокойно. Поляни с малини. И ще продължаваме. Малко след Тръстеная сме. Перфектната гледка. И продължаваме. Нашето приключение е Ком Емине. Дали не е красиво? Сега малко преди хижа Леснова. Имахме леки инциденти. Павлин падна. 10 метра след това се спука гумата.
Та, малко морала е надолу, но за сега движим. Клетките са страхотни. Малко слънцето не понапече, но пък все още въртим. Това е най-важното. Се преборим със себе си. До скоро. Възлово място преди Зла поляна. Чешма Мечулица. Задължително се налива вода. На около 80 км от връх Ком. Има табела. Ком Емине яйцо. Ти наля ли си вода или нещо от сорта беше там горе. На 70 метра се откланя от пътеката. Изключително важно. Защото към Зла поляна Баира е доста сериозен, а няма вода. Наливаме. Айде. За днес почти приключихме. Тази много излезе Зла поляна. Избутахме. Спускаме към Витиня. Бири, кебабчета, кюфтета, пържени картофи, агнешко печено, узо, всичко. По много. Защото нещо трябва да захраним. И ще видим, ще ревизираме ли програмата или ще бедстваме всеки ден. Айде, до скоро! Туристическа спалня Витиня, ден 2. Стартираме 5 малко, 5:15 някъде. Следва Рабаконак. Ще минем през Горно Камарци за по-бързо. И продължаваме. Колелата са малко кални. Дали се вижда нещо? Не твърде. Ядохме по една вафличка. Хипер. Наляво през копривите. 20 метра. Да, 20 метра. Тук има някой, ако закъса за лекарства, за нещо. Аптечки. И сега ще побутаме малко още. 6 метра денивелация и сме на Кашана. До скоро. Караме. Катерим да подсечем звездицата преди Кашана. Сега още не бутаме, но скоро това ще е постоянното нещо, което ще правим. Не е лесно. Айде да бутаме. За съжаление ще видите как бутаме. Драгите зрители. Не е спрял. Обувките North Wave. Не знам какъв модел бяха. Специално ги взех да мога да правя точно това, което правя в момента. Да бутам. Колелото за сега е добре. Не е дало дефекти. За щастие. Ето. Ще се качим след малко пак да покараме сигурно. Или да бутаме. Павлине, бутаме или караме? И аз бутам. Бутам да починим. Часа колко е?
Залеза е ясен, часа е 8:10. Около 5:20 от Витиня тръгнахме. За сега добре вървим. Ще гледаме към 10 да тръгнем от Кашана. Живот и здраве. Да заредим малко вода и храна там. И оттам нататък пак ще правим това. Айде, до скоро! Спускаме се към Кашана след малко. Чакам Павлин. Каманака е сериозен. Големи, малки, всякакви камъни. Нищо се бави. Подозирам, че пак нещо ще става. Идва. Ето. Кончетата сме. Специално за Филип и Борис. Малки кончета. Майките. Татковците са тук. Всички кончета. Пасат си тревичка на планината хубаво. Там в далечината има още много кончета. Защо пълно с кончета. Хубави кончета. Да. Слънцето става все по-силно. Затова трябва да сме по-бързи, но няма как. Това ще е положението. Ето го Павлин идва. Спираме. 10 часа от хижа Кашана. Хапнахме. И сега ще тикаме нагоре. Хайде. Ето. Оп. Там е долу е хижа Кашана. Качихме билото. И почваме по билото с кончетата и ние с нашите кончета да се борим. Дарихме по едно гелче преди малко. На Кашана едно сладоледче, едно десертче и Мама Данче ли се казваше хижарката, не знам. Ни направи по 2 сандвича и ще ги хапнем на чешмите. На 5 чешур. Заредихме хубаво вода. По около 2 литра на човек. На 2. По-добре. Ще видим дано да стигнем. Тикаме. Може би може да се покара малко. Но някакси
Така ми е по-комфортно. На спускането към кашана един камък изсвърча от гумата и ме хакна в коста, подуса моментално. За щастие не ме боли. И продължаваме. Вежен с далечина. Бавно пъплим към него. Подножието на връх Вежен не се вижда зад този хълме. Кончетата се гасат. Колестата ще карат. Слънцето още е високо. И е 5:30 вече. Преди Вежен. Тотално сгънали сме вече. Днеска 7:30. Дано да спуснем безопасно към Михо и да се възстановим малко, защото днеска беше много тежък ден. Павлин вече нищо не иска. Това и аз нищо не искам. Дано да успеем. След вчерашния тормоз, днеска по-лекичко ще починим, по-късно ще тръгнем към 8 и днеска ще почуваме. Плана е от Ехо да идем до Добрила, понеже много късно окъсняхме с нощи и до цяло много се уморихме. Но пък продължаваме за сега. На козата стена сме. Не още бащия, започваме. Този път на светло. Пак с колело. Пак няма смисъл да се изколело тук. Да го правим.
всъщност до сега не беше минал нито един пълен етап, нали? От западната страна не съм ходил тук от Беклемето нататък. Но тук вече го познава и... Те, тук... Балкана не съм ходил на А запад. Ботев качвал ли си? Да, да. Ето ти Диня. Щом си качвал Ботев, няма страшно вече. Какъв съвет бихте дали на хората, които искат? Почти избутахме костенурката. Там е купела. Подсякохме го. Ще му малко остана и ще катерим жълтец ли, ще го подсичаме или ще видим. И за Слон Ботев до обяд трябва да стигнем. Вече сме на билната пътека. Ей там далечината трябва да подсечем следващия връх, жълтиш и сме на заслон. So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind.
пеещите скали. Малък Кадимлия, голям Кадимлия и голям павлин. Тотален киборг днеска. След поредното падане просто стана и продължи. И Ботев в далечината. Там бяхме преди няколко часа. Бъдете здрави, утре ще сме там при перките. Но всичко е наред и да сме здрави. Имаме сили утре да продължим. И Бог с нас. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Хижа Мазалат, 6:20. Минаваме транзит. Чакам Павлин да излезе за тъгъла. И гаскам партизанска песен, къпане, ядене. Малко да починем. Един вълк. Отдалеко! От много далеко! През 10 планини! Може да сме бавни, но пък сме заедно. Нали за никъде не бързаш? Не по-бавна скорост нямам просто. Опитвам се да не спра. Няма спиране. Много добре изглеждате. Да, свършиха ни всички гелови, всичко го плоскахме. Ето, затова идваме. 6 супи, 6 таратора и 16 гела. Супер, значи И това е схемата. Пилешка супа, допинг. С геловите е по-добре, а? То няма как да стане без гелови. Здрасти. Добър вечер. Добра да е. Тръгваме от партизанска песен, 7 часа. Малко по-късно от предвидението, но можем да си го позволим днес. Ще почиваме по-скоро. Утре газ, малко по-зор. И събота, дай Боже, на морето.
Как си, Павлине? Добре, добре. Сърничка ли беше това? Май да, ама избяга. Спускаме към Шипка. След малко почва да се стопля вече. Днеска сме с компресионни корапи. Ето топ техничаря на спусканията, Павлин. Вижте каква техника. И продължаваме. Има време за повече кадри. Вчера това подсичане на костенурката сутринта и с проблемите с алергията на Павлин малко не бяха стегнали, притеснили. И затова няма кадри от тогава. Може би някоя друга снимка има само. Бузлуджа. Няма пауър нещо днеска, но нормално. Почваме с геловете. Няма как. Спейте малко. Оп. И да видим. Спускаме от Чумерна. Това е изгрева. Тук
пътеката си Олниковци. Караме към Вратник. Преди 3 години тук някъде Павлин падна. Много сериозно се удари. Но вече е друг. Чакам го да дойде. Сигурно кара по-предпазливо заради този случай. Удари се педала в някакъв корен на десен завой и с голяма засилка в храстите и свърча. Аз бях 15 метра зад него. На тос ли беше, бе, Павле? На тос ли беше? Сякаш е тука. Ей, тука беше, в тези храст. Сякаш е тука някъде. В тези храст. Всъщност това беше завоя. Не там по-нагоре, но около 100 метра по-надолу. В тези храсти спря. Се удари в точно този корен. Не знам дали се вижда. Удари се и в около 10 метра летене нататък, напред. Малко преди Аглики да поляна сме. Добре вървим днес. 1000 денивелация от Буковец. И продължаваме. В котел сме. 34 градуса. След малко почваме да катерим трите вятъра. Нищо хубаво хапнахме, но мотивацията на мен спадна драстично. Уплашихме глиганите. Ох, малко прасинци. Гиганти като да... Айди! Тук се къпят в калта сигурно. Айди да се къпим. Не сме се къпали. Чакай, той има още. Трябва внимание. Ще малки. Баща му и майка му да играят. Те са ни далечни брадовчиди. Но сигурно тук в калта са се ровили. Избягаха гората. И аз така варя. Едва като Стареца и морец. като старчески дом. Излезли двамата. Плаче ли? Бистроба бой. Да. Като цяло едел Върбишки проход. Хапнахме бабой. Идеално. Малко трудно ходим. Една пришка имам на петата. Ама не е кой знае какво. Добре я третираме за сега. Ще смазва веригата, правилно?
Четири часа и тръгнахме към морето. И въртим от Бърбишкия нагоре. Риш. Така се преминава. Кръсталясване с хубав брег. Но сега добре капаме добре. Пиваме. Кафин. Естествено губените трябва да се прибля. Някой не знае. Може би за това му и хата да намериш. Просто защото няма пътеки, хубаво да ги изчистим. Маркировка има тук-там, не разчитаме на гармените за навигация, иначе никакъв шанс. Излизаме от Дъскотна. И 3 години тук ме гониха и никочета, сега ги чакам. Тук сме над Дъскотна точно. И до сега ни кучета ме гонеха. Сега преследват точката. Айде точка, качи каданса. Малко заваля. За разкош и да разходи. Идеално. Козичи. И го чакаме на Дюлинския проход. Сега ще хапнат и още 3 часа и половина са на носени. Ето го. Намерихме правилното място. Малко трудно. Идва, качва се. След 12 часа от 4:30 сутринта. Сега е 5 часа. Това е изречението. Не остана. Това е изречението. Браво, маме. Още малко съвсем. Тръгват за последния старт. Ето. Намалиха багажа, взеха малко храна и вода, хапнаха и заминават. След 3 часа живот и здраве на Емона.
Каква поредна футболна драма, драги зрители. Тъкмо тръгнахме от такъв проход беше. Дюленския. Спорткара беше там. И на километър оттам гумата спадна жестоко. Задната гума. При което тръгнах да слагам вътрешна, но пък гайката на вентила на тюблеса превърташе, нямаше вадене. Добре, че спорткара беше наблизо, даже клещи и успяхме да щупим вентила и да го извадим. Та помпихме, две от гумите бяха спукани, най-вероятно отпойни. Та не е добра идея да се слагат на рамката, защото не се знае в кой момент ще се боцнат. Та с трета гума успяхме да... Та 1 час загубихме, продължаваме. Сега сме на кулата, няма да спираме за снимки и продължаваме да спускаме. Чакай, Павлин, да хапнем един банан. Залеза. Малко остана. Още едно баирче и сме. Не. Но семе пред нас. Наближава. Наближава. Ето ги глиганите! Пълно е с глигани! Пълно! Да, даже ги заснех. И ето ги двата глигана. Пристигат! Големите тласти глигани! Айде! Последно баирче! Последно баирче! Залез. Пред нас връх Свети Илия. И носи мине накрая. Давай. Ето ги. Точно в 9 часа вечерта, след 16 часа преход за последния ден. 7 дена, събота до събота. Ето ги двете слова. Браво, браво! Браво! Добре дошли и честито! Браво! Поздравление! Чакай да направя снимка. Поздравление! Чакай да се прекърна. Браво, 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 учителя! Голямо геройство! 6 дена и 14 часа. Браво! Голямо изпитание на волята и на духа.
Той те вижда. Той ти помага. Мерси за всичко. Бяхте супер подкрепа. Ако без вас беше, ще да бъде сигурно 2-3 пъти. Може и по-добре, ама... Не. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Хапват в тъмното. Уморени, гладни, 16 часа, от 4 часа и половина сутринта. Тръгнаха от Върбишкия проход ли беше? А? Филип попита, стигнаха ли Върбица? На 3 години и половина и той разбра, че има проход Върбица. Хапвайте колечка и тръгваме за Търново. Ето сега ще видим колелата как мигат, фарчетата им. Ето не са уморени фарчета. Я да видим те по-добре ли. Лицата виждат ли са? Тук по-добре така. Да ни е срещу слънцето. Сандвичите са с бекон, ементал, закуска, пълнена чушка с сиренци и краставичка. Тя Поли ще го изтри, ще пусне музика. Днеска ли беше най-трудният ден? Не. Втория ден беше най-гаден. Втория, да? Защото имаш сипе и падани. Нямаше каране. Не само носене. Само тикани и носени по козата стена. 4-5 часа покара. 4-5 часа беше. Тук ще
кашана. И след това Носене. някой беше дошъл да вземе колелата. И да ви ги даде на Узана. На Беклемет. Беклемет. А третия ден не беше и тежък. Третия беше почивка, той беше най-лекия. Той беше и кратък в часове. Ние нали отидахме да... Ботев втория ден ли беше? на Беклемето. Четвъртия. Той там не беше лесно. Втория беше много гаден.